Два от три пълнителя заредени. Hey, Airsofters, here is Fred from Brothers in Arms. Да не дрънкам. I even can remember since how long I haven't gone to Airsoft, but I hope that this will change really soon. Today we are on our favorite field, abandoned military base in Tsarasen village, game organized by Airsoft Plovdiv. Добре дошли на всички на теренът на Airsoft Plovdiv. Събрали сме се да направим една хубава игра. Благодаря, да. The name of today's game is Looters, which means that we need to hit and loot the money of the enemy players. In the same time, we have 2 points, Bank 1 and Bank 2, which we need to conquer and hold them as long as we can. They're giving us extra bonus points. Трябва да го опазите на всяка цена. Всеки един от вас ще има по 4 бойни точки в себе си. Това са парите, които ще са във всеки един играч. Здравей, Илия. Здравей. Благодаря. И за Ваня ще ми дадеш ли още 4? Давай. 4 на човек, пак казваме. Давай. Хората, така, момчета, Горна гора. В общи линии имаме следните заповеди. Максимално бързо тичаме, стигаме до точката, разгръщаме периметър, с който да попречим на врага да ни доближава. Така че имайте предвид. Придвижваме се максимално бързо, стигаме до точката и се разгръщаме на периметър. Хубаво е да имаме визуален контакт, да се виждаме, че сме сини. Our mission was to move as fast as we can and to conquer and hold Едната Bank банка 1. е там, където е горната база. Реално. Кикър! Темпо, давай! Браво, бе, момче! Пуснете една група в дясно да пази фланг! Давай, давай, по-бързо! Шведодок, горната група. Завързахме контакт с червените, те са на банката край. Наши имаме, внимавайте да запремли. Са. Хубаво е. Хубаво. Бърчет. Хубаво да пуснем назад. Значи, оттам при всички положения ще има хора, които ще ни стрелят на хубаво, сменим позиция, много хора сме, трябва да дръпнем в дясна гора. Давайте. Сега излезе и лег ветрец, така че сме... Добре, хора, много сме, движим страхотно. Давайте, натискаме. Ударен! Ударен! Как не си погледнах на това мамичката ми да е? Нищо има наши. Все още има наши. Айде един гол! Давай, натискай! Натискай. Подавам го, пускай.
Браво, Кик! Шведо Кикър, ваш 11 часа край. Пред! Двама точно срещу вас на 12 часа край. Ударен един. Има един зад него по-надалеч. Да, има един. Добре, давай. We need to congratulate the enemy team because they managed to defend their position so well that we had no chance to penetrate the line. We change our tactic and decide to go on a bank 2-point. Да, давайте. Някъде около нас ще трябва да направим периметър, да гледаме хора на там и пускаме кутията. Добре, активираме. Да, активираме. Активираме отброявани точки. Добре, кръгова отбрана, момчета, тук. И си пазим кутията. Айде. Да. Минавам при огъна. Ясно! Ясно на гората е! Да, съм на гората. Definitely, we faced a huge wave of enemy players which killed most of my teammates. I was the last man standing on the point. Ударен! Ударен! Ударен там. Ево там идва. Искаш да поизлекувам. Няма да ми помогне всеки случай. Кинти има ли? Кинти има. Взеха ги вече. Вие сте истински мародери. Слава Богу, не сме на Вайпър. Бобър, курва. Аз съм на дървото. Карал съм. Какво правиш там? Живея си на покър. Спокойно, докато ме забрати. We decided to go on the central part of the game field. And by the law of the action camera, I forgot to press the record button and I skipped all the interesting battles in the Добре, buildings. предлагам на там. И разбира се, този момент не съм го снимал. Дай ме. Аз съм. Не, ти изчезваш. Here I want to apologize to the enemy player because my dead teammate made one step forward which actually provided me a cover. So my friend, sorry about it. Претърсвам. Бро, гледай. Гледай гръб. Благодаря. Те, не смете джоби ли? Претърсвам. Че си наш. Превържи ме, бе. Знаеш какво ще направим? Супер. Пусна и за двама Колко няма. много от вас ще идват. Направо наистина. Добре. Някой може да казва колко часа? Не знам, аз не си погледнах часовника, като ме ударих.
Не е ударен, не е ударен. Пода... Ударен е. Има човек отгоре. Вие ли бяхте? Аз мисля, че беше споделено. Порт. Стой, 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 стой. Порт. Готов? Да. Тръгвам напред. Няма да стрелям, още да не подавам. Добре. До тук идеално. Добре, идвам и аз. О, бате! Направо ще се набия на това. Какво? Колците. Да, по пътя. Там има хора. Двама стояха до тях и го раздаха доста спокойно. Според мен въобще не знам, че тук има хора. Добре, това е добре. Наляво. Давай да бутаме. Аз затова правих така едно, две, ляво, дясно. Добре, гледай, аз придвижвам напред. По-добре, защото аз съм скрива пушка. Имам видимост към един червен. Трима. И аз ги виждам. Лорд, бъди готов. Един е долу. Втория е долу. О, сред. Двамата ги свали. Лорд. We need to congratulate the enemy team for this great match. So guys, this is for today. I hope that you enjoyed the video.